Good morning, Oh my god, what the hell is this smell, students? Ама каква е тази воня in this classroom? Ма то тук мирише на dead катерички. Ужас. Open някакъв window, че направо ще се издушиме here. Oh my god, он мирише на спрънджа, мирише на пот, мирише на very bad stuff here. Very bad. Oh my god. Отваряйте the doors, отваряйте the windows, че направо ще се издушиме here. О, леле, вие какво правите, бе, деца? My god. Open the windows, че направо не знам какво ще ми се случи. То направо ми се вдигна, the blood sugar ми се вдигна. Oh my god. Георги, open the window. Направо не знам какво да правя вече. Някой има ли тук ветрило? Ветрило има ли? Георги, я излиза от водата, че много студено. Няма само с теб да се разправям. Няма, стига. Ще ми се разболееш утре, няма да купувам аз лекарства, пари нямам за лекарства. Идвай тука, идвай, ще се разболееш, момченце. Георги, стига си бутал мизерните тука глупости по земята, бе, момченце, ще си пиптиш устата и после ще ми се разболееш. Няма само с теб да се разправям, бе, момченце. Мълчи, не ми се отговаряй. Лигля, същият като баща си, не ме гледай. Георги, не се пречи, не ме чуваш. Ела да вземеш кучето от мен. Стига де, не може ли ти да го носиш? Не ми се обяснявай, момченце, ела да го вземеш, че ми тежи. Няма да го нося аз само. Оле, че сте ми хубави, дай на снимка да ти ударя. Мълчи, стига си говорил, ей, Лигло. Чакай да ви снимам, бе. За къде се разбърза? Чакай да ви снимам за Фейсбука. Дай да сядаме, че ми умрат. Умаляха ми Аз не краката. нося на спа. Дошла съм на почивка, след това ще си взема неплатен отпуск да си отпочина след почивката. Ма Това ще стане. ясно. Оле! Кокалаците ма заболяха, ма. Гледай, ма верно какви хабли си взела. Да, ма много Качена ли убави, си? ма. Кой си е сега забоварил този багаж? Ма остави ги, ма. Някакви дочурли ги пак се къпят тука. Несериозна история. несериозна. Това ще кажа само. Сега и аз съм уморена, аз съм жена Ма на... беги, ма, успокой се, ще дигнеш пак кръвно, тук ще трябва да на освестявам. 39 съм. Дишай, ма. Оле. Добре, айде на 50 съм вече, ма се като на 39 Тихо, ма, изглеждам. като 39. Нали? Успокой се, ма. Оле, времето много, ма. Мале, мазилата зели. Зели ги, ма. Ужас. Мале ще... Не. сега ще изгорим. Сега ще изгорим. Мазило имате ли, бе, деца? Ще чръвнем. Те въобще не Дай чуват. ти подувам малко, Ни ма. приема, ни предава. Ни Виждаш приема, ли, ни като предава, Борислав също. да. Ало, Снеже, чуваш ли ме? Да, а ти дали ме чуваш? Какво правиш, ма, жена? Еша ми е чини тук, че Борислав пак е нацепотил здравата. И аз те, че моя Георги знаеш го. Ми ти с какво ще миеш, бе? Как с какво? С Фейри Макс Пауър и с вода от чешмата. Какво съвпадение. Ами давай тогава да видим коя ще ги измие по-бързо. Ами добре, която ги измие последна, ще черпи в сладкарницата. Оставям те на високо говорител, да знаеш. Ще съм по-бърза, да знаеш. Готова съм, Ванче. Ау, Снежо, каква си пъргава. Айди от мен да мини. Пак ще ядеш на аванта. Днес ще пробваме козунак с дубайски шоколад. Окей, хора, 2025 реших да започна с някаква нова поредица, в която да разнообразим и да не правя само скетчове. Тази поредица ще е пробване на някакви трендове. Този тренд, който така заля цяла България, е дубайския шоколад. За това намерих козунак с дубайски шоколад. Нямам идея колко е автентичен. Нека да го пробваме и да видим какво е на вкус изобщо. На вид изглежда много добре, между другото. Виждам писташио кремът, виждам шоколада, щях да го изпусна. Време е да го пробваме. Това представлява отвътре. Очаквах малко повече крем. Не е зле. Шоколада се усеща. Писташио крема не е чак толкова много. Малко е като мармалад, не е като крем. Като цяло вкусът е много добре, консистенцията е супер. За 4 паунда си струва паричките. Давам му оценка, тъй като изглеждаше добре, айде давам му 7,5. Давайте, пишете в коментарите какво искате да пробваме следващия път и ще го направим. Чао! Бягай да отвориме, значи... Здравейте, госпожо, едно въпросче. Оле, нима снимай, бързам. Ама, госпожо, чакайте.
Останете до края на видеото, за да участвате в giveaway. Госпожо, ползвате ли социални мрежи? Хеч не им разбирам, ама ползвам. А знаете ли, че социалните мрежи имат филтри, които пазят непълнолетните от неподходящо съдържание? За пръв път чувам. А знаете ли, че неподходящо съдържание може да е изображение, текст или видео, което е забранено за хора под 18 години? Можете да го срещнете и под формата на фалшива информация. Затова е важно да посочваме реалната си възраст в социалните мрежи, където филтрите ще ни предпазят от всичко, което е неподходящо за възрастта ни. Това вече го знам. Оле, изтървах си автобуса заради тебе, бе. Ама госпожо! Добре. А сега въпросът ми към вас, гледащите. Какво е неподходящо съдържание за деца и тинейджери? А. Рап песен с неприличен текст. Б. Анимационен филм. Или В. Образователно видео за урок по география. Отговорете правилно на въпросът ми в коментар и може да спечелите награда от Yettel и кампанията Digital Scouts. Хайде, students, всички заедно да пееме Christmas song. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Хайде всички. Faster, Georgie. The legs up. Bravo. Very good. Anastasia, no running. Oh my God. Хайде, everyone. Georgie, don't open presents now for Christmas. Ще те out of the classroom. Oh, it's a beautiful Christmas tree. Hi everybody. Ще gathering money for party. 20 euro. Tell your parents. Yes. Oh my God. What a beautiful day. Оле, Георги, гледай ги кучетата, бе, целите са кални във вода, са направо ужас, гледай, намокриха се като ужас, стига си ским тяло, пък и ти, бе. Значи един път да ви изкарам и вас и гледайте какво са направих ти, сега трябва да ви изкъпя, като се прибираме. Георги, гледай ги малко те кучета, бе, значи вземам ти куче, нищо ни прави с него, хич си го гледаш. Снежа, ти си добре безкучим, ние, гледай ги, две, за какво ми ги помъкна и то и аз не знам. Ай след малко да вземем да варим, че то гледай се стъмнява. Ще излезе тук някакви мечки, вълци и после не знам какво ще правим. Стига се скимтял, бе. Голямо скимтене. Сега ще се приберем, няма проблеми. Георги, айде излез от водата. Голямо цапотене и ти като, не знам, като жаба си. Той штъркел има. Гледай, ма штъркел. Чакай, ма. Имаше едно такова, заставаш на един крак, видиш штъркел. То за убо. Здрасти. Той совка, ма. На пенчо, ма. Айде, Георги, тръгваме си. То направам бе, че ми очи кляса. Ще върна се гледам турския сериал, че след малко почва. Айде, ставай, че не ме интересува. Тръгваме. Какво правите, бе? Ужас! Идвай си прибирай кучетата и изтръгваме. Мамо! Кажи бе, Георги. Значи мамо, какво пак сега има? Може да ми помогнеш с едно домашно по математика за утре? Какво домашно да ти помага, бе, момченце, бе? Аз на твоята възраст сама съм се оправила. Никога не съм искала от баща ми, от майка ми да ми помагат с домашни. Никога! Ти и баща ти всичко искате на тепсия. Всичко! Ей така, на поднос да ви се поднесе. Стига де, мамо! Една задача. Няма как да стане. Няма как. После на кого ще пишат оценка? На мен ли? Като те изпитат после? Няма как да стане, моето момче. Няма как. Айде, кръгом и сам да си пишеш домашните. Ама после като ме питаш, що имам лоши оценки, знаеш отговора. Ауч. Майка му ще му пише домашните. Не се научиха. Мамо? Кажи бе, Георги. Може ли да ми изпееш луда по тебе за лека нощ? Как ще пея луда по тебе, бе? Ти чуваш ли се? Айде де, 20 секунди. Не. Айде де, 10 секунди. Абе, не ти казах, бе. Какво правиш, бе? Тогава ще ти кача в интернет всички да ти се смеят. Моля. Луда по тебе ще си остана, дори да бъда жива рана. Луда по тебе, дори да зная, че ти с мен не си играеш. Луда по тебе ще си остана, дори да бъда жива рана. Луда по тебе, дори когато ми тровиш с лъжи душата. Good morning, students. Sit down, please. Sit down. Okay, students, okay. I am very sorry, but today вашият music teacher е много сик, затова ми изпратиха аз те замествам, okay?
But вашият music teacher ми даде song за today да изучаваме. Are you ready? Okay, 3, 1. Crazy по тебе ще си остана, дори да бъда alive runner. Crazy по тебе, дори to know that you're playing with me. Oh, crazy по тебе ще си остана, дори да бъда alive runner. Crazy по тебе, дори когато ми poisoning with lies my soul. Good job, students! Записвайте в нотните тетрадки, окей? Всички имате 6. Ало, Саше? Айде, аз съм готов. Излизай след малко. Има чакай пред блока. Георги, какъв блок, какви 5 лева, бе, момченце? Ти написа ли си домашните, че ще ми излизаш, бе, а? Хич не ме интересува Сашко, Машко или който и да е. Домашните Такова, на първо абе... място. знаеш ли какво, бе? Аз забравих да направя нещо, да. Ами, за да Айде ще се обадя някой друг път да излеземе. Нещо майка ти ли пак? Не, бе, не е заради майка ми, не е заради майка ми, в никакъв случай. Не, майка ми винаги ме пуска да излизам. Абе, има тук... Знаеш какво? Айде ще се обадя някой друг път да излезе. Айде, да. Айде, тук е една малка работа трябва да направя. Да, айде. Мамо, значи не ти ли писна, бе, човек? Я да не ми се отговаряш такъв, бе, че като дойда там ще видиш ти. Ага. Супер! Какво се случва тук? Я да видя какво се случва тук, бе. Това е Мале, за внимание! Вие къде си мислите, че се намирате, бе? На полето ли? Не съм звероукротител тук да идвам да ви укротявам и да ви събирам като овце. Внимавайте в картинката. Дечица, при кого имате ви час, бе? При Николаева. Аз ще я оправя Николаева. Къде е? Имаме свободен. Нямате Боне. свободен час. Какъв свободен час? В нашето учебно заведение свободни часове няма. Сега отивам да... Георги, момченце, утре имаш при мен час, ще те изпитам на дъската на всичка. Отивам в дирекцията да види някой да ви замести. Тук няма своеволие в това учебно заведение. Аз съм дежурна на този етаж и чуя ли гък-мък? Става лоша. Айде сядайте и четете по нещо. Той е голям кукумит. Георги! Своеволия. Айде, Сашенци, вари, сядай, вари. Мерси, Лелванче. А Георги къде е? Ще дойде ли? Георги сега ще дойде. Той влезе да се къпи току-що. Едвам го накарах, едвам. Добре. Ти остей, Георги. Кажи сега, искаш ли нещо за хапване? О, не, аз не съм гладен. Аз ядох у дома. Как не искаш нещо за хапване, бе? Аз съм сготвила чорбица, една пилешка хубава чорбица, так да се сгрееш. Направила съм и принцесини, пълнени чушчици имам. Какво искаш? Айде сега не се срамувай, бе. Значи... ще отидеш да прибереш у вас, ще кажеш, тя Леле Ванче нищо не ми даде да ям, но тях миришеше на вкусно. После Снежана ще ми вика, що не си наранила детето ми. Айде кажи, аз ще сипа една чорбица, да. И една чушчица ще ти сложа. И такова. А майка ти ко прави, бе? Ко прави? Не ми се обаждала да пием кафе? Оле, ма навънка гърми плющи май дъжд, бе. Олеле. Ами да, навънка буря. Ужас. То направо фортуна виелица. Георги, спирай компютъра бързо. Дърпай го от шалтера, че да не го дръпна аз. Навънка виелица фортуна, дъжд плющи, да. Грамотевици, всичко има. Светкавици, да, всичко. Спирай компютъра, защото аз утре няма да плащам нов компютър. Да, като изгори, ще ми изгорят всички бушони. Телевизор, меревизор, компютър, всичко дърпаш от шалтера. Навънка виелица? След малко ще угасни тока, да. И като дари токов удар, ще видиш ти. Дърпай от щепсала да не те преспъна бързо, Като виелица ще запукам и аз. И да няма да пускаш нищо. На тъмно ще стоиш. Сега ще донесе на свещ. Оле, ужас, виелици, фортуни. Ето, пак гръмна. Ужас.